предаването по 10 и днес ще говорим за 10 неща, които трябва да бъдат открити. Непременно. Едно от нещата е химикалка, която пише сама на контролни. Второто е шоколадът, който се отслабва. Аларма, който се задейства щом бившия ти се приближи. Или дистанционно за родители. Гумичка, която изтрива лошото настроение. Самопочистваща се стая. Това наистина е готино и ще ми трябва. Ваксина срещу любовна мъка. Залепващи се плакати. И хапче, което те прави умна и красива. Но на нас такива хапчета не ни трябват. Ако на вас ви трябват, отидете и си ги купете. Но щом ни гледате, явно и за вас не ви трябва. Да, това бяха 10 неща, които трябва да бъдат открити с нас. Задължително. Да, с нас, Нина и Ади. И това беше от нас за сега. После пак ще видим. Чао! Чао! Това ще разпишем. Вие сте с предаването по 10. И днес ще говорим за 10 признака, че няма такова! Една блондинка си стояла в асансьора. Не, били в асансьора и се заклещили. Едната вика: "Помощ! И другата крещи и тя се не: "Помощ! И помощ казва: "Айде да викаме заедно", и тя: "Добре, айде. Заедно! На колко години си? На 4. Добре, и след малко по-малко. Значи две одики се разговарят и едната се оплаква на другата. Леле, Мацо, ако знаеш какво става днеска, асансьора заседа и чак там 3 часа. Леле, мила. А ти не знаеш, ако на мен какво ми се случи, а с колата в мола заседа и чак там цял. Не снимаш, нали?